Уважаеми колеги, уважаеми професор Щерев, професор Кюркчиев, за мен е удоволствие да съм днес тук и да видя толкова много млади хора. И благодаря и на любезното съдействие на MLD Trading и възможността, разбира се. Аз днес ще поговоря за определени аспекти, касаещи мъжкото репродуктивно здраве и по-специално за това как андрозитола като един суплемент може да бъде една полезна добавка в полза на мъжкия фертилитет. Добре известно е, че мъжкия инфертилитет не е добре засегната тема, за разлика от проблема, когато става въпрос за жените. И това до някъде стои зад множество обществени, социални, културелни стигми. Истинското безплодие, мъжко безплодие не е добре дефинирано и това се вижда и от препоръките на големите дружества, заради множество фактори, включително вариации в дефинициите, разлики между източниците на данни, разлики в изследваните популации и наистина на глобално ниво липсва точна статистика за процента на мъжкото безплодие. Приблизително 15% от двойките са безплодни, вие това ще го чуете многократно. Като под безплодие се разбира невъзможността за забременяване в рамките на 12 месеца, когато жената партньор е под 35 години и на 6 месеца, когато жената партньор е над 35 годишна възраст, но като цяло мъжкия инфертилитет засяга до 20%, е причина за 20% от това безплодие, като може да допринесе за още 30-40%, когато са налице и допълнителни фактори. Да не говорим, че с азооспермия, т.е. липса на сперматозоиди в анализа с около 1% от мъжете в общата популация, а при мъжете с безплодие процента е между 10 и 15%. Тревожни са статистиките, които излизат и данните от проучвания, които са правени в посока мъжки инфертилитет в последните години. И според направен метаанализ, голям метаанализ, данните от които излязоха 2019 година, при обхванати и над 204 страни, излиза, че най-малко 30 милиона мъже по света са безплодни, като най-голям е процента при мъжете в Африка и в Източна Европа. Данни от проучвания и в Европа показват една тревожна статистика. В последните 50 години се наблюдава значителна тенденция на намаляване на спермалните показатели при мъжете, което наистина е тревожна статистика. Нарастващ проблем е мъжкия инфертилитет, прекомерното производство на свободни радикали, бързото стареене на сперматозоидите, аномалиите в сперматогенезата, дисфункция на семенните пътища, измененията в плътността на семената тежест, семенната плазма, намаление на броя на сперматозоидите. Всичко това води до намалена репродуктивна способност. Нямаме възможност да разглеждаме и време да разглеждаме изцяло начина, по който се анализира една спермограма, но инфертилитетът при мъжа е пряко свързан с качеството на сперматозоидите. Изключително важно е подвижността им, тяхната морфология, общия им брой. Когато има слаба подвижност на сперматозоидите, състоянието се нарича стенозооспермия. Тук говорим за спермограма, в която сперматозоидите, които притежават правилно праволинейно движение, са под 50% или под 25% от тях имат висока скорост на движение. Когато е засегната морфологията на сперматозоида, говорим за тератозооспермия. Тогава в семената течност има по-голяма концентрация на сперматозоиди, които са с аномална форма. Когато е намален общия брой на сперматозоидите, говорим за олигоспермия. Мъжкият фактор на безплодие може да се обясни с анормална спермограма или други дефекти във функцията на сперматозоидите в условията на нормална такава, както и с различни други функционални мъжки дефекти. Като използването на едни добре дефинирани диагностични инструменти позволява на клиницистите да направят една надеждна класификация по отношение етиологията на инфертилитета при мъжете и по-специално азооспермията, като разделят причините на претестикуларни, посттестикуларни, тестикуларни.
Те са много интересни сами по себе си. Това е една голяма патология, която няма как да бъде обхваната в един кратък интервал от време, но най-общо предтестикуларните причини включват състояния, които водят до хипогонадизъм, фактори на средата като тютюнопушене, алкохол, употреба на различни медикаменти, ендокринни дизруптори, анаболни стероиди, включително някои видове спорт, като например конна езда. Към посттестикуларните причини се отнасят липсата на ваз деференс, обструкцията на семенните канали при мъжете. Към тестикуларните фактори се отнасят възрастта, различните генетични дефекти, синдроми като синдрома на Клайнфелтер, неопластичните заболявания в областта на тестисите, крипторхизъм, варикоцеле, хидроцеле, травми в областта на тестисите. При 30% от мъжете, независимо от широкия диапазон изследвания, които се правят в полза на това да се докаже причина за инфертилитета, такава не се намира. Тогава говорим за така наречения идиопатичен инфертилитет. Много е важно да се обръща внимание на затлъстяването като един независим фактор, засягащ мъжкия инфертилитет. Затлъстяването може да повлияе различни аспекти на репродуктивната функция и при двата пола. Когато говорим за мъже, затлъстяването е състояние на едно нискостепенно възпаление, на повишен оксидативен стрес, които могат от своя страна да доведат до хипогонадизъм. Заедно с това много добре знаете, че има периферна конверсия на тестостерона в масната тъкан, с което се получава едно повишаване на нивото и на естрадиол в тялото на мъжете. Всичко това води до намаляване на подвижността на сперматозоидите, нарушена ДНК фрагментация на сперматозоида и съответно инфертилитет. Може да се обърне внимание дори и на това, че при затлъстяване има много голямо натрупване на перискротална масна тъкан, която създава условия за повишена термогенеза в областта на тестиса, което също е причина да се появяват репродуктивни нарушения. Когато говорим за диагноза на мъжки инфертилитет, анамнезата е много важна. Както вече казах, има една стигма. Мъжете трудно говорят за тези проблеми, така че правилно снетата анамнеза е един ключ към това нещата да вървят в правилната посока. Разбира се, правим различни кръвни тестове, включващи един богат панел от биохимични изследвания, хормонални изследвания, за да се изключи хормонална причина за нарушенията в фертилитета, различни изследвания, свързани с полово преносими заболявания, защото добре е известно, че някои от полово предаваните болести също могат да водят до инфертилитет. Естествено и не на последно място спермограмата. Изследване на урина за изключване на така наречената ретроградна еякулация също е много важна и разбира се и генетични изследвания. Лечението на мъжкия инфертилитет не може да бъде обхванато само с няколко показателя. Разбира се, съвременната медицина с различните техники за асистирана репродукция дава възможност на всички тези мъже, които имат репродуктивни неудачи, да реализират тази си своя функция, но не трябва да се забрави и качеството на живот на пациента. Така че трябва да се лекува и медикаментозно, да се коригират и възстановяват необходимите от хирургична гледна точка аномалии. Така че разглеждаме лечението като медикаментозно, включващо различни суплементи, хормонални препарати, инсулинови очувствители, антибиотици и разбира се, едно по едно, в зависимост от това какво се случва в диагностичния процес, се следват съответните стъпки. В днешната презентация, както казах, аз ще разгледам един от суплементите, които се използват като допълнение в терапията при мъжкото безплодие, тъй като е доказано, че суплемента андрозитол подобрява репродуктивната способност на мъжа, като повишава качеството и функционалността на сперматозоидите. Андрозитола е един суплемент, съдържащ няколко компонента – миоинозитол, селен, L-карнитин, L-аргинин, витамин Е и фолиева киселина. Аз ще разгледам накратко всеки един от тези компоненти и каква функция има той по отношение на качеството на сперматозоидите. Селена. Доказано е, че в тестисите съдържат най-голямо количество селен в човешкото тяло.
Когато се използва като добавка, се използва предимно селеновия протеин, който има съществена роля при зреенето на сперматозоидите. Селена е незаменима компонент в структурната цялост на сперматозоида, участва в регулацията на сперматогенезата, улеснява подвижността на сперматозоидите, увеличава броя и качеството на сперматозоидите. При дефицит се наблюдава една механична нестабилност на шийката на сперматозоида, тъй като този селенов протеин представлява 50% от структурата на протеина. Той е структурен за шийката, където се намират и митохондриите на сперматозоида. L-аргинина има способността да повишава метаболизма и подвижността на сперматозоидите, да предотвратява оксидативното увреждане на сперматозоидите, да стимулира производството на азотен окис, което има особено важна роля в митозата и подпомага сперматогенезата. Фолиевата киселина. Не само жените трябва да приемат фолиева киселина. Добре знаете, че на всички жени, когато имат репродуктивни планове, се препоръчва прием на фолиева киселина. Но е доказано, че при мъжете фолиевата киселина повишава общия брой нормални сперматозоиди. Не само при субфертилни, но дори при фертилни мъже. L-карнитина и селеновия протеин проявяват един синергизъм по отношение на забавяне на загубата на митохондриална биоенергийна функция, с което се подобрява и подвижността на сперматозоидите и тяхното качество. За витамин Е, знаете, че той е един от естествените антиоксиданти. Той повишава подвижността на сперматозоидите, води до намаляване на оксидативния стрес и представлява една защитна бариера срещу свободни радикали. И накрая черешката на тортата – инозитола. Това е един много важен компонент на андрозитола. Инозитола е един полиалкохол, който е класифициран и много приет от нас ендокринолозите като инсулинов чувствител. Той съществува под формата на 9 изомера, като с най-голямо значение за човешкото тяло са изомерите миоинозитол и дихироинозитол. Те се отнасят към групата на витамин В, това е така наречения витамин В8. И двата стереоизомера са вторични медиатори на инсулиновото действие, но също така подпомагат ФСХ и ЛХ. Миоинозитола се синтезира в тялото чрез два ензима, но поради изразения tight junction в тестисите, тестиса е непропусклив и е единственият орган в човешкото тяло, при мъжа разбира се, който може да го синтезира от глюкоза 6-фосфата. Миоинозитолът е в голямо количество в човешкото тяло, като благодарение на един естествен ензим, епимераза, той се трансформира в дихироинозитол. Всяка тъкан, всеки орган в човешкото тяло има свое собствено съотношение миоинозитол-дихироинозитол в съответствие с основните му потребности. Изключително важен е миоинозитола за глюкозния аптейк, но той има и много други плеотропни функции. Той повишава клетъчното оцеляване и продължителността и клетъчния растеж. Има отношение към функцията и развитието на периферните нерви. Има отношение към костната обмяна, повишава нивото на калция, подобрява здравината на коста. Има отношение към настроението, защото инхибира обратното захващане на серотонина. По отношение на метаболизма, както вече казах, подобрява инсулиновата чувствителност, намалява нивата на лошия холестерол и на триглицеридите. И най-вече по отношение на репродукцията, както при мъжа, така и при жената. При мъжа миоинозитола играе основна роля при озряването на сперматозоидите в момента на миграцията им от епидидима. Увеличава процента на виталните сперматозоиди. Много е важен за стабилизирането на тубулина. Това е един протеин, който е в основата на движението на сперматозоидите. Притежава и антиоксидантни свойства на митохондриално ниво, с което също подобно на витамин Е противодейства на свободните радикали. В клинични проучвания, направени с миоинозитол, защото в годините са провеждани много и по отношение на женската репродуктивна функция и по отношение на мъжете, се доказва, че при мъже с метаболитен синдром, които имат олиготератоастенозооспермия, той значително повишава и метаболитните параметри, и спермалните такива. При мъже с идиопатичен инфертилитет,
казах, това са случаите, в които ние нямаме ясно дефинирана причина за инфертилитета. Миоинозитола подобрява значително също спермалните показатели. Единственият продукт за лечение, който съдържа миоинозитол за лечение на мъже, е андрозитола. Както вече казах, той е една чудесна добавка при мъже, които подлежат, добавка към основната терапия, разбира се, при мъже, които подлежат на инвитро фертилизация. При мъже с метаболитен, разгърнат метаболитен синдром, включващ дислипидемия, захарен диабет, артериална хипертония. Дозира се всеки ден по 2 сашета, под формата на сашета е препарата, за минимум период от 3 месеца. И разбира се, колеги, моето изложение ще свърши тук и аз ще ви благодаря за вниманието, но ще кажа, че лечението на мъжкия инфертилитет не свършва тук. Естествено, то е многостъпален процес, включващ интердисциплинарен екип, необходими са множество изследвания. И отново ще подчертая, че целта не е само мъжа да постигне фертилната си функция, да осъществи репродуктивното си желание, но и да има добро качество на живота. Благодаря ви.